По случай тържествената годишнина бе и снощният концерт на детска вокална група Слънце с диригент Наталия Константинова. Освен ръководител на бъдещите музикални таланти от Русе, Константинова е преподавател по музика в СОУ Христо Ботев. Тази година тя получи наградата Учител на 2014 в направление извън училищни дейности. Как се чувствате като учител на годината? Да ви кажа ли честно, чувствам се много по-отговорна, много по-длъжна от това, което съм правила до сега, да го правя много по-добре. Тази награда е всъщност резултат на труда ми през всички тези 25 години. Специален гост на събитието беше обичаният от деца и възрастни композитор Хайгашот Агасян, който беше възхитен от таланта на мълчуганите. Не може да накараш едно дете да обича нещо, което не го обича. Разбирате ли? Значи, тук няма фалш. Или те приемат, или не те приемат. Аз съм от тези щастливци, които го приемат безрезервно и много песни. Мисля, че около 20-тина ще изпеят мои песни тази вечер, но аз ще ги зарадвам и ще ги изненадвам с мои неща. Като ръководител на вокална група Слънце, за Наталия Константинова е важно подрастващите да обичат това, което правят и правейки го да се забавляват. Музиката